Здравейте, бандата! Днеска си правим екскурзика, кратичка, с Даско Лечев. Ето го там усмихнатия младеж. Това е Дани Сладорани и Кали Атанасова. Анастасова. Простете моята грешка. Намираме се в село Чернево. Да, и в момента ще катерим. Чернево казах. И ще се катерим да видим къде е това тракийско светилище, след като минем през Батаклията. Бандата влизаме в Гъстала гора. Този път сме се отдали на пешеходен туризъм. Зяско до сега не сте го виждали пеша да върви, но и така странности в нашия днешен луд подивял свят се случват. Това е специален поздрав за Дон Валенти. Подготвили сме му едно видео с интересни коловози. Чакай да ги покажем. Вижте колко са дълбоки. Докъде ми стига малката речичка. Значи Валенти е толкова са дълбоки, да знаеш, пич. Чакаме ги, чакаме ти да ги... Тук е гъста гора, непрогледна, тъмно, макар че часа е 6:53. Добре, че се движим пеша. Ако бяхме с любимото голфче, ще да ни трябва пребоядисване, нов картер и ново окачване. Масълцето забравя. Може би ново. За масълцето той Наско ще да се погрижи. Че има връзки в Лукойл, ще да ни достави едни 10 на литра. Да можеш и по пътя да ръсим. И трябваше да кажем на Мирела, нали, зареждаха от Лукойл. Да. За пътешествието. Ще да им излезе по-ефтино, но това е бандата. Наско спука гума. Наско спука гума. В живота на един мъж се случват само два вида спукани гуми. При едната оставаш на пътя, при другата ти се ще да си останало на пътя. Втория вариант го препоръчвам само на влюбени двойки. Да. Дон Валенти. Това е коловоз и дупка за теб. Специално. От ухилената ни банда. Ето бандата. Скрити къде ни отведи тази горска симпатична пътечка, която ще запазим в тайна местоположението й. Имаме си супер готина беседка. Имаме си чешма с отровна вода, негодна за пиене. Само с мога го сравня с Кичево, където ходихме. Ама вие не бяхте там. Да, аз не беших. Да покажем масивната дъбова масичка. Я, това прилеп ли беше? Така. И модерна работа. Имаме си и чака мека мебел. Така, очевидно тук има цяла каминка с не една, не две, не три, а цели 4 скари. А ние разполагаме само с фастъци. Не е ли страничко така? Между другото е чудесно. Много добри. Това много ми хареса. Скайте банката, това е черно Ниагарово водопада. Ето това бандата вече е нещо уникално. Иконката направена с малко покривче, навещи такова, закрадено с камъни от ляво и от дясно. Вътре от скалата извира самата вода, минава през един водопад и се изпуска в една стара бъчва. Също това е буренци, органено, и отива към рекичката. Снимаме чершията. Някои нямат търпение, даже е на здраве не ми казаха. На здраве. Да си жива и здрава. Кали са върза на кок. Заврях. Просто жегата е неописуема. Бирата е от най-качествената. Бандата. Болярка. Разгазирана. Бира от Търново. Перфектна. Моя любим край. Наско също е тук, като нас. Ало, аз себе си не съм снимал цял ден. Снимах си ръката, нищо. Ето това е бандата, вашия оператор за вас снима павката Зяско. С най-важната ръка, защото тя държи апарата, иначе няма да има снимки, ако няма тази ръка. Вижте, малко парадокс.
Ето ги момичетата с бирите. Обаче павката еде бирени фастъци. И с вода. Да. Ето го и малкото детенце, павката Зяско, което си е взело сокче негазирано. Защото е Понеже е шофьорче. шофьор, какво се прави? Колата е долу. Вие сте! Дани каза, че когато се сложи качулка и прилича на презерватив. Потвърдиш ли това твърдение? Тук има свидетели, ето Наско, той ще потвърди, той чу всичко, чуе Наско или... Наско като един истински джентълмен я предаде. Като истински джентълмен. Да. А пък аз като Мерин Джей заснех всичко. Не, кога? Бандата, това сте го виждали милиони пъти в моите клипове. И днеска не можахме да се развинем, да се накепя на Макс с моята котлонче самоделно и тенджерката. Имам забележка. Ето бандата, събрали сме се тук в едно заведение. Две мацки нагледат чаровно. Благодарение на Наско. Наско избяга. Можахме да му благодарим на човека. А толкова искахме. Да. Покажи тъжен поглед за горкия Наско. Ето, Наско се завърна. Нашия герой, който реди масите, браво Насе. Да си жив и здрав, ти си пич от всякъде, признахта. И пак тази Яско и той се нареди. И да спя рядом. Хайде, на здраве бандата! Поздрав за бандата с тая песичка. Пей. Първенката просто беше... Първенката 23 стоянче, ще им присълзва. Данюшката как играе кора.